Записва ли? Здравейте, приятели! Както ви обещах, в момента съм с една доста колоритна личност от нашия град, така наречения Майкъл Джексън, за който ви казах, че ние ще се погрижим заедно с Николай Русинов, две момчета, които са сирачета, да получат общинско жилище, защото аз знам, проследил съм развитието им, знам, че те никога не са занимавали с престъпления, продажби на наркотици, изкарват си парите по честен път. Сега така наречения Майкъл Джексън ще ви разкаже неговата история, какви проблеми е имал и от какво се нуждае. Здравей! Здравейте! Аз се казвам Галин Галев Александров. Какви са тези рози, първо да те питам? Тези рози поработя в дискотеките, за да може да изкарвам по 30-40 лева. Даже съжалявам, че съм тук, защото на друго място в Слънчебряк работите и изкарвам повече, обаче не мога да оставя. Но си изкарваш по честен път при храната? Да. Изкарвам си парите с тези рози, по дискотеките обикарвам, за да изкарвам пари, защото цял град му познава, пък аз не мога да бъда мръсен или да ходя по улица, да прося, да ходя мръсен. Купувам си дрехите от втората употреба за 1-2 лева, това дънки си го купих за 50 лева, тази риза си го купих за 1 лев, а тези обувки за 10 лева, часовника за 5 лева. Колкото мога да гледам да се старая пред хората, за да може, защото много хора са ми казали, че по външния вид посрещат и по акъла изпращат. А аз точно именно в това се целя. Чакай сега, извиняй, че те прекъсвам. Искам да ни разкажа за твоята трагедия, твоята съдба. Ами в момента спа по улиците, днеска ходи... Доколкото знам, нямаш родители, израснал си в дом. Не ги познавам моите родители, нито сестра, майка и те. Като направих 18 години, ме изгониха. Спах до няколко дена на улиците. Днеска отидах в социалните, ме разстаниха в акатите за приют, защото нали казах, че едни хора са ходили в общината, името Перата и другите хора са ходили в общината. И доколкото знам, аз не казах, че до септември де-факто ще имам общинско жилище, ако може да ме приберат. Попълних днеска едни документи. Искаш да кажеш, че от общината са ти казали, че след нашата намеса, евентуално, ще придобиете заедно с Николай Русинов, другото момче, което се раче, общинско жилище, за което се борите вече колко години? Колко години живееш на улицата? Ако трябва да бъда честен, 3 години, но никога не съм го покавал пред хората, сега ще ви кажа защо живея на улицата. Защото хората, които работят в общината, те са работили в дома в Коджака в Олията. По-големите, които са ме изнасилвали, са набили и са ме изпускали от третия таз с чершафа надолу да накара да просим през вечерта и да правим съвсем други неща. И в момента хората, които бяха в дома учители, възпитатели, директори, всичко ходят в общината и работят там. И като отим ние в общината да кажем, госпожа, имаме от това нужда, от това нужда, те викат, пак ли ви, държавата пак ли ще въгледа. Ма извинявайте, и аз винаги ми казвам, извинявайте и вас въгледат. Разбира се, напълно ти си в цялото си право. Аз нямам майка и баща, какво да тръгна да крадя ли, да прося, аз никога не бих си го позволил. Аз знам точно това, че ти не крадеш, не просиш, не продаваш наркотици, точно за това. Точно за това и сме поели инициативата да помогнем на теб и на Николай, защото знаем, че въпреки тежкото си положение, вие не сте тръгнали по лош път, не се занимавате с наркотици и искате да изкарвате прехраната си по честен път. Колко години, разкажи, спиш на улицата? 3 години спа на операта там, на входа на последния етаж. Спа, защото там е по-топличко. Обаче сега от слънцето, ето е много пече слънце и спах на гарата, долу на гара и оттам на пекта, ама сега вече имам къде да спа. Сега спал в акадите на приюта. Това, което каза преди малко, е доста интересно. Ще разкажеш ли какво си ти казали от общината, когато си отишъл и с... Ами първо искат някакви такси, където ние можем да си ги позволим. Не, имам предвид, дето са ти казали, че ще получиш общинско жилище, защото ние сме са били намесили. Какво са казали във връзка с това? Ами доколкото знам, споменахме името Перата, че са ходили на общинско жилище, те веднага се действаха на същия ден да ме настанят там, иначе може би нямаше на същия, защото милата година, когато кандидатствах за там, трябваше поне 2-3 седмици да минат и пак на улица да спазват тези 2-3 седмици. Сега аз искам да кажа няколко думи. Вижда, че това момче, Галин Александров, известен като Майкъл Джексън в Бургас, в момента го намирам в нощно заведение, където той продава рози. Аз знам, че той продава рози вече няколко години подред и си изкарвах прехраната по абсолютно честен път.
снимаме се. Искам да кажа, че ние с нашата организация, Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, няма да допуснем граждани, които са доказали добросъвестността си към обществото, въпреки тежкото си положение, да ни получат една ръка, една подадена ръка от държавата, която е длъжна да помага на такива градивни и колоритни личности. Това момче го познава цял Бургас, никой не може да каже една лоша дума, на никой не е направил никога зло, винаги се е отнасял с добрина към всички. Затова нашата организация ще помогне на тези две сирачета, Николай Русинов и Галин Александров, така наречения Майкъл Джексън, познат на всички в Бургас, за да получат общинско жилище. Най-накрая те живеят много дълги години вече на улицата, спът в входове, в изби, което е недопустимо за една държава, членка на Европейския съюз, да се отнася по този начин с гражданите си, които са доказали добросъвестността си и приноса си към това общество, което ние се опитваме да запазим от едно пагубно влияние. И смятам, че такива хора трябва да бъдат стимулирани, а не да бъдат оставени на улицата и да спят по градинки, след като знаем, че в един момент тези хора могат да бъдат принудени от обстоятелствата да занимават с престъпления и да станат част от така нареченото изгубено поколение. И аз и моята организация, нашата организация са заедно с адвокат Петър Николов от Варна, Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства, няма да позволим това нещо да се случи и ще настояваме до последно. Имаме обещанието вече на заместник кмета по спорта на община Бургас, че преференциално ще бъдат разгледани молбите на двете сирачета за получаване на общинско жилище. Надяваме се и ще проследим случая до самия негов край, до получаването на общинско жилище и се надявам, че следващото видео вече ще го направим от общинското жилище, където ще бъдат настанени двете сирачета, които са доказали своето добро отношение към обществото и отказа си да станат част от от престъплението, които са ежедневие в днешна съвременна България. Това е брати и сестри. Благодаря ви за вниманието. Ще проследим случая до неговия край. Благодаря.